Тази сутрин продължава. Вълна от недоволство сред социалните работници в Бургас, след като тяхна колега бе пребита по време на работа. Служителката беше нападната на работното си място от жена, на която казала, че не може да получи социална помощ. Вижте разказа на потърпевшата пред BTV. Тя се страхува. Има изместване на челюстта и синини по тялото. Летя в стаята, където ме грабна за косата и почна да ме дърпа, да ме скуби. Причината за нападението са 250 лева, взети като социална помощ, които агресивната ромка трябвало да върне. След като детето е направило 3 последователни отсъствия, помощта за семейната помощ по член 7 се прекратява за срок от 1 година, а получената еднократна помощ трябва да ги върне. Жената, която напада социалната работничка, е 25-годишната Иванка Филипова, майка на 6 деца. След нападението е задържана за 24 часа в полицията и освободена. Не, Иванка Филипова може ли да дойде? Разговорът с майка и започва агресивно. И аз ще събера подписи срещу нея, защото и на мен така направи, не ми взема обата и аз съм лишена. Сега работя частно. И я блъска, фърга и молбата, не я приема. Ама тя била отвън. Ами, тя била отвън, ама отвън прозорица пак може да те удари. Последното новородено е дадено в дом за отглеждане. Нито едно от другите 5 деца не посещава училище. Тя знае много хубаво, че Иванка не е женена. Се изгледа децата така. С какво право доход иска? От мен е по-учена, по-образована, доход иска. Ромското семейство е готово да обяви примирие. Иванчето и се извинява, че двете жени дото се избиха. И той няма да се повтори. Няма да се повтори той нещо. Ще се забрави всичко. Тя да се е на работа, Иванчо да се гледа и тя децата. В същото време социалните работници в Бургас се вдигат на протест в защита на колегата си. Събрали сме се тук да изразим подкрепа към колежката, тъй като нейния случай не е инцидентен и предполагам, че ще продължи да се повтаря. Разказва за чупене на стъкла, за причакване с брадви и непрестанни вербални заплахи. Всички сме уязвими. И искаме защита и сигурност на работното си място. Искаме малко по-човешки и нормални условия на труд. Задължително трябва да работим на гише, да бъдем обезопасени, да разполагаме с паник бутон. И евентуално, тъй като нашата работа е свързана пряко с ходене на терен, евентуално да ни се осигури полицейска закрила. При всеки инцидент виновен излиза социалният работник. Причината – не е намерил правилният подход. За тази сутрин от Бургас – Десислава Генева, BTV. Не е намерил правилният подход. Наистина много добро оправдание.